Oh fucking damn it. Oh damn it. Ох, не бе, брат. О, майка му. И ко стах хора. Аз съм извън днес, ще правим пил, ще инсталирам Windows XP Core Edition на виртуалната ми машина. На Windows XP. Да. Чакай. Сега отивам в Meeple, моя браузър. Ама то доста бъгва. Да. Сега пиша О, брат, чакай, че тук всеки път ми го пише. Windows XP Horror Edition Download. Мислих си, че написах Horror. Ето. Байлобичи, да. Чакайте, че тук е малко бавно. Zip. Save файл. Да, ето. Сега да изчакаме, защото това бавно зарежда. Да. Не, просто защото е пълен с бая такива. Тая папка Windows XP Horror Destructive Zip. Окей. Добре. Значи чакаме. Просто чакаме. Съжалявам, Xbox Game Bar. Рекординга ми няма такова. Няма такова. Няма пауза. Ето тук в чата. Това кола вие. Тук правих едни мемета. Welcome to Windows XP, welcome. Crashed my PC. Смашиш. О, добре, аре ще го кажа така. Мемето. Аз крещя. Добре дошли в Windows XP. Добре дошли. Компютъра ми крашна. Щупих си монитора. Holy shit. Щупих си клавиатурата. Моята клавиатура не работи. Смазах си компютъра. Не работи. Holy shit. И тук някакъв код, някакви бъг. И тук разни емоджита. О, брат, това кога още? Еба си, майката. Добре, брат. Че имам храчки малко. Добре. Да знаете, че на 10 септември ще имам нов телефон. Защото аз имах Redmi 12, ама го смених с Alo Catel. Той не е такъв на копчета, не на копчета. Имам и Nokia, ама тя обаче та Nokia не знам. Просто един 2016 телефон ми е бая стар. Който може да изтегли Brawl Stars, не знам. Бим-бам-бам-бам-бим-бам. Добре. Аз само изчаквам. Тук някакъв нещо, някаква вовлечка ми лази по това на стената, но обаче да. Обаче не е бълха, защото един път имах бълхи и ги разнесох вкъщи и беше гадно. Добре, още малко и това ще се изтегли и затова сядам на стола. Окей, изтегли много, Open File. Windows XP, Extract, добре, брат, махай си, Next. Добре, Extracting, Finish, Windows XP, добре, отваряме. Run. Брат, бъгва. Добре. Чакаме. Добре дошли в Windows XP Core Edition. Добре. Ей ми тук стрелката, да. Тук
Чакай, сега изчакваме да стане до 66%. Setup cannot copy the file, not setup will use the file 666.sys. What the fuck? Добре, това е просто игра, това е просто игра. What the fuck? Брат, какво е това? Microsoft Windows XP. Брат, какво това? Да, тук е стартъпа, ама не знам защо на аудиото ми не работи. Нещо не знам. О, вау. What the fuck? What cycle bin? Don't open. What the fuck? Това няма да го натискам, защото един път. Другата ми. What the fuck? What the fuck? That's not opening. Окей, отвори се. Значи ще излезе някакъв джампскер, брат. What the fuck? Добре, брат, добре. Go to sleep. Jeff the Killer в Next Bot. Don't open Cycle Bin. Това не може да се отвори. Don't open me. You opened me. Do you wanna play? Okay, don't look behind you. Okay. Никой няма зад мен. Добре. Грани като паяк. Ама обаче това е да. Nothing. What's this? What the fuck? Окей. Ето тук е някакво момиче. Добре. What the? Вау. Потявали. Не, брат, не. Окей. Отрезник. Holy shit. Ти изобщо даже преди малко. Виж момиче. Това май пак е момиче. Или не? Това е. Какво това е, брат? Много странно лице. Брат, брат. Сега ще го... Такова, брат. Добре. Окей, брат. Сега ще играете. Добре. Окей. Добре. Забъд. Брат, забъд. Добре. Да. Това е тя, ама не знам, що така лицето и са клаци. Motherfucking... my gosh. Брат, това направо, никога не би го направил на компютър. Не го пробвайте на истински компютър, а на виртуална машина, брат. Брат, това е някой изоставя на къщата. Това наистина е тъжно. Да. Аре, това ще свършва ли най-сетне? Защото още малко... Вау. Добре, всичко... не, no. Holy shit. Fucking damn it. Fucking damn it. Не, брат. What the fuck? What now? Да. 6. Това е... Окей, значи ми се появи... брат, нищо не мога да направя. Добре, ще изчакаме до 10-та минута. Добре, хора, просто да се абонирате за канала, ако още не сте, да натиснете байте, да харесате видеото, да го споделите и да пишете едно коментарче. И само на 10-та минута ще спра. И... не, една секунда. И...